Здравейте и добре дошли в Дело 404, вашия най-любим криминален подкаст. Това е подкаста, в който си разказваме криминални истории, а аз съм Боми. Аз съм Тони и днес съм подготвил една мистерия. В случая няма конкретен край, който да е ясен какво точно е станало. И е много интересно, защото всеки като слуша историята влиза в един от два отбора, но двата отбора за момента няма да ги разкривам кои са, тъй като искам ти да видя в кой ще влезеш. Добре. Аз когато я разучавах, много ясно влязах в един от двата. Добре, интересно ми е. Обичам мистерии, защото можем да си спекулираме повече и да си обсъждаме повече неща. Да, има място за спекулация. Да, историята е за Синди Джеймс. Се казва дамата. Родена е в Канада, в Ричмънд, в семейство от 6 деца. Тя е най-голямото дете, като нямаме много информация относно детството и как е израснала и каквото и да е свързано с нея. Единствената информация, която се появява е, че на 19 годишна възраст се жени за Рой Мейкпис, доктор Рой Мейкпис, който е с 18 години по-възрастен от нея. Тогава той е на 37. И така, тя буквално живее с техните, изнася се, заживява си с мъжа си и в продължение на някакво време, докато не се развеждат през 1982 година. Тогава Синди е готова да продължи с живота си и да опита нови неща. Явно смята, че е прибързала с решението си да се ожени на Тя до този момент не е живяла реално. Да. Първо с техните, после с мъжа, буквално. Който е почти на възрастта на техните. Да. И така, разделят се за Рой Мейкпис. Не знаем как е приел разделата. Но междувременно, Синди през цялото това време, тя работи като медицинска сестра. Всички я описват като много красива, много интелигентна, много позитивна и като цяло като страхотен човек. Тя много обича работата си, много обича да работи с деца и също така даже много обича, когато дойдат в клиниката деца, които имат проблемно детство или някакви проблеми, защото тя по този начин се чувства, че им помага и че може да им направи живота по-позитивен и по-добър за напред. Звучи като супер готин човек. Страхотен човек, да. Топъл. Да, и така. След като се разделят с доктор Мейкпис, тя се налага да се изнесе и тя тогава за пръв път се изнася в къща и заживява сама през живота си, защото първо с родители, после с мъжа си. И започва новия живот, страхотен живот, всичко върви добре, докато по телефона не почва да получава заплашителни обаждания. Много грозни обаждания от сорта на виждам те, ще те нараня, ще те приключа, разкарам и какво ли още не. Супер грозни обаждания, които в същото време траят по няколко секунди и веднага прекъсват. Другото, което е почнала да получава, са също така много грозни писма. Но не традиционни писма, ако може да ги видиме, специални писма, които са направени с едно в част по труд и техника, дето изрязваш картинки или тези от вестник, дето сформираш букви, за да напишеш някакво послание и като цяло заплашителни работи. Доста заплашителни работи. Това вече продължава известно време. Но интересното е, че тя доста дълго време не взима никакви мерки. Защото ти какво би направила, ако почнат да ти звънат по телефона и да получаваш такива писма? Значи, ако е едно обаждане, окей, нали, минава. Някой си прави шега с мен. Ако постоянно получавам такива обаждане или още повече писма, определено бих отишла в полицията. И бих се изплашила изключително много. И то аз доста не бих искала писма. Да стоя сама в къщи. Аз дори бих се изнесла. Да. Това е нормална реакция. Бих се върнала при нашите. Да. Пример. Окей, добре, хубаво. Синди това е направила, макар че не се е върнала при техните, но е отишла да се посъветва с техните какво да прави. И шокиращо техните и споделят нещо, което явно Синди не се е сетила до момента, да отиде в полицията. Описваш Синди, Синди.
като много наивна личност, добричка такава. Може би е била, да. И може би просто не живее зло в нея и не е хрумнало как може да се пребори с такъв проблем. Може би наистина е виждала по-скоро доброто в света, но нали, първоначално отива в полицията, но след разговор с родителите, те посъветват, че трябва да отиде и тя това и прави. Отива в полицията, подава сигнал, че ги получава тези неща, но като цяло нищо не се случва и никой не я взима на сериозно, защото нищо до момента не се е случило, кой знае колко притеснително. В смисъл, те нямат някакво престъпление, което да се е случило. Тя просто получава някакви обаждания, някакви писма. Нема заплаха. Да. Защо, примерно, не са почнали да подслушват телефона или нещо от сорта да проследяват обаждания, не знам, но като цяло не се е взели много на сериозно. Да, добре, хубаво, получаваш заплахи, окей. Това е било реакцията на полицията. И така, Синди си се прибира вкъщи, направила е каквото може, обадила се на полицията, но продължава да живее сама и обажданията и писмата продължават да идват, стават все по-заплашителни, все по-грозни. Като цяло ситуацията набъбва и не спира. И нали, до този момент всички описват Синди като супер позитивен човек, супер спокоен, нали, аз я описах по-рано, но е почнало да си личи, че тя леко това почва да й натежава. Ти представяш ли си? Да. Да те тормозят по такъв начин, разбира се. Аз не мога да си представя въобще как се издържа на такова нещо. Аз бих започнала да се съмнявам в абсолютно всеки около мен и да подозирам всеки. И нормално и това, нали, ти тежи, ти го мислиш постоянно. И при нея точно така е станало. Тя почнала да изглежда по-бледа, по-уморена. Не се е усмихвала толкова често. Сега следващото нещо, което ще опиша, защото нещата продължават да ескалират, е малко по-графично, но един ден се прибирала след работа и на верандата й първо, че са били счупени светлините по верандата и отделно е имало няколко висящи мъртви котки на верандата. О, не! Да. Нали, тя съответно веднага е звъннала на полицията да дойдат и да видят какво се случва, но е била прерязана телефонната линия. И не е могла да звънне на никой. За по-младите зрители, преди телефоните са с една линия и ако ти отрежат линията, не можеш да звънеш на абсолютно никой. Това е бил нейния случай. Тя е била супер беззащитна в този момент. И какво е направила? Прибрала ли се? Що не е отишла при съседите и да се обади оттам? Не знам. Интересното е, че не се казва, явно не се е сетила да ходи да звънне на друг телефон. Добре, не може пък чак толкова наивен човек. Как не се сещаш? В смисъл, в такава ситуация, значи имаш котки провесени на верандата, ти не преминаваш просто и да си влезеш в къщи. Счупени сте светлините по къщата. Ти трябва да вземеш някакви мерки. То не е безопасно за теб да стоиш в този дом. Тя не е взела мерки. Звучи ми сякаш Сидни знае нещо. Добре. Защото е много прощаваща. Наистина е доста прощаваща, да. И ми харесва на къде тръгваш, но ще стигнем и до там. Но на топло си тръгнала. Нещата, нали, продължават да ескалират. Интересното детектив Боми ми казвайте. Буквално детектив Боми, но ти си доста по-добра от детективите там в онази полиция. Но нещата ескалират. Писмата продължават да идват, но първоначално писмата са идвали по поща в плик с марка. Но вече писмата идват без марка. Понякога директно пуснати, явно. Понякога идват и отпред на верандата, на изтривалката. Тоест някой системно идва до къщата и я посещава и остава тия пликове. Защото иначе няма как, нали, да бъдат да стигнат до нея. И тук идва и първия по-така фрапантен момент. А този с котките какъв беше? Добре, да, имаш право. Искам какъв е фрапантният момент, ако котките не са. Защото котките все още са заплаха. Добре. Докато тук вече става на по-личностна основа.
На гости идва нейната най-добра приятелка Агнес. И Агнес отива, звъни на предната врата, тъй като вижда, че колата е отпред, вътре свети в къщата, но никой не отваря вратата. Затова тя решава да заобиколи и да мине, да види да не е в задния двор и просто да не чува звънеца. При което, когато отива в задния двор, тя открива приятелката си, която е клекнала и треперещо се крие очевидно от някой. Интересното е, че имала черен чорапогашник около врата си. При което Агнес веднага я разпитва какво се е случило и Синди твърди, че докато е била вкъщи си е вършила някакви неща, в гръб и е влязал някой, който е започнал да я души с чорапогашника. Но тя не помни абсолютно нищо. Единственото, което успяла да види, е, че той е бил с бели кецове. Чакай сега. Да не би на Сидни да й се привиждат някакви неща и да чува гласове и тя сама да ги прави тези бележки. Може би. Не знам. Интересно, детектив Боми. На интересна посока си се запътила. Но да, с това разполагаме до момента. Имам единствено бели обувки, което всеки носи бели. Ето аз съм бели обувки. И аз. Не съм. Но може да бъда. Но да, не е видяла абсолютно никой. Но нали, Агнес все пак като добра приятелка е предложила на Синди да се премести, да живее в тях, защото не е окей да живее сама. Но Синди отказва. Тя иска да продължи да си живее в къщата. Аз не виждам. Добре, приемаме, че Синди някой я тормози. Mm-hmm. Не виждам причина, поради която тя да иска да продължи да си стои сама в къщата. И очевидно вече имало и нападение. Mm-hmm. Нали? Да, тя не е само заплахи вече. Истински застрашена. Да. Няма логика тя да иска да стои. Много нелогично е цялото нещо. Да, супер нелогична е цялата тя трябва история. да е разумен човек. Нали, е медицинска сестра, медицинско лице. Става все по-неразумна в продължение на историята, както забелязваш. Защото това са нелогични неща. Mm-hmm. И също така, тя няма ли приятели, близки, някой не се ли притеснява за нея, да изкара от този дом, да я... Ами родителите да си я вземат, и приятелката да и я Агнес. Но Агнес си предлага да я изкара от дома и тя отказва сама. Добре, ако твой близък човек получава такива заплахи и го заварваш с чорапогашник на врата и ти казва някой нахува в нас, първата ти работа като приятел няма ли да бъде да го вземеш и да го заведеш у вас? Да, аз даже не бих му дал избор. Реално. Защото това е абсурдно да продължи да седи там. Да, и човек преживял нещо толкова стряскащо, той няма съвсем трезва преценка. Да. И то систематично стряскащи неща, защото и котките, дето казваш, и те си стряскащо. Много. Но да, тя отказва, продължава да си живее, писмата продължават да идват, обажданията продължават да се случват, стават все по-гадни. Почнало е да получава дори пакети с сурово месо да й се изпращат до вратата. И за капак това е още по-гадно, но един ден си се прибира и открива кучето си, което живо е било. Живо е било, но цялото е треперело. Седяло си е в купчина от собствените си изпражнения и е било с завързана свинска опашка около врата. Стегната. Но да, наистина стават все по-гадни нещата. А полицията какво прави през това време? Нали вече е подаден сигнал? Ами... Тя спира ли с сигналите? Тя е подала сигнал в началото, но като цяло полицията на няколко пъти тя ходи до полицията и полицията са на мнение, че тя си измисля тези неща и че тя сама пише тези писма, а обажданията са по-скоро примерно някакви шегички на деца, които звънат по телефона. Като цяло никой не я взима на сериозно в полицията. Те смятат, че всичко тя си го прави. Това е тяхното мнение. Което не знам какво ги е довело до това мнение. Защото тя нищо нередно не е направила. Тя отишла първоначално и подала жалба, още когато не са ескалирали нещата.
Може Тогава би са и направили някаква оценка на външния вид и са казали, тази госпожа по-скоро си измисля. Да, и даже до там се стига, че тя последствие като ходи, по-скоро реакцията им е ето я, пак тая. И то малко такава много гадна ситуация, защото ако наистина това е истина, тя отива, опитва се да каже и никой не я чува. И я смятат за лъжец. И ти изпадаш в още по-голяма дупка. И нищо не можеш да направиш. Безпомощен си. И да, Синди твърди, че е имало седмици, в които, това е интересно, заплахите са спирали известно време на някакви периоди, но после абсолютно винаги се подновяват. Което е странно малко, но да. Странно е, ма има логика. Да, не е задължително да са постоянни. Да. И тя се е водила също така и дневник, и то в дневника си личи как с времето се променя начина, по който пише в дневника, и дори на моменти е обмисляла да си прекрати живота. Наистина много надълбоко ги е взимала нещата. Нормално, ти на нейно място не би ли? Бих. Но и особено... как обясняваме, след като тя е толкова шокирана, стресирана, как обясняваме бездействието й? Защото тя продължава да стои в къщата. Ами, тук е момента, реално след като за пореден път отива в полицията и те казват, моля ти се, не ни занимай с глупости, това е момента, в който тя решава да предприеме мерки. Тя си сменя домът, също така си сменя и фамилията. За да не могат евентуално да я открият, като единствено споделя на родителите си за новото си жилище. Да не би родителите да тормозят. Това ще, ако е... Сега, без да спълвам, не излиза, че са те, но ако това е било, ще е много тъжно. Сено да искат да си върнат обратно дъщерята, тя да иска да бъде независима, а пък те да искат да си я върнат обратно. Това ще е много тъжен развой на ситуацията, ако е това. Наистина. Но да, може. Нали? Все пак е мистерия, всичко може да е. Това му е хубавото, но сменя си дома, сменя си фамилията и не само това, наема частен детектив, който вече на него му плаща кеш. Той ще я вземе на сериозно. 80-те с частен детектив. Да. Винаги, значи има ли история от 90-те, от 80-те тя се решава с частен детектив. Те в днешно време да не са преустановили дейност тия хора. Може би са достигнали до извода, че не работи. Толкова добре и са спряли. Той поне я взел на сериозно. Наистина сега, все пак му плаща, то остава и той да не я вземе на сериозно, но детектива започва да разследва случая. Интересното е, че през цялото време, след като разговаря с Синди, той има чувството, че тя не споделя нещо. Вярва и, че всичко това, което се случва е истина, не е като полицията, но има усещането, че тя не споделя нещо. Ето точно не споделя, защо тя продължава да стои в тая къща. Да, вече я сменила, реално, но защо толкова време е седяла, примерно, да. И интересното е, че разговаря с родителите й и родителите й също казват, че според тях тя не споделя цялата информация, с която разполага. И че има нещо, което крие. А бившия мъж, какво става с него? Не знам, детектив Боми, може ти да подновиш дейност за сметка на колегите от 80-те и 90-те. Да, пусна една частна практика. Да, защото той беше герой в историята, съществуваше, пък така без бой да се е дал. Да, ще чуем и за него по-натам. Добре. Да. Не сме го отписали, но въпросният детектив Фози колегата. Да, разговаря с родителите, взима случая доста насериозно и дори предоставя някакво устройство. Аз си го представям като локи-токи, понеже се твърди, че устройство, по което се говори от двете страни. Тъй, че нещо такова трябва да е, но въпросът е, че имало и паник бутон. Така че ако нещо и се случи, той да може да я викне, така че без да говори. Нали, за да не се издаде Ози, нападат ме. А той е високоплатен детектив явно, щом 24/7 е на разположение и на паник бутон, при натискане на паник бутон, веднага е готов да дойде. Взел е случая на сериозно. Да.
И точно така и се случва. Една вечер той почва да чува странни звуци от устройството, затова решава да отиде до къщата и да види какво се случва. И когато влиза в къщата, се натъква на много грозна картинка. Синди лежи в коридора, в края на коридора, свлечена на земята, сгъната на топка, и когато се приближава, оплашва се, че си е заминала, но когато се приближава, установява, че има все още лек пулс. Въпросът е, че тя има забит нож в дланта си и между ножа и дланта има бележка, на която бележка пише: "Ти си мъртва." Това е нещо, което е заварил. И той съответно е реагирал веднага. Ама чакай сега, забит нож в ръката. Да. Друг човек не е видяно да има там. Не е видяно да има друг човек. Аз подозирам Синди. Мисля, че всичко е в главата й. Добре. Ще видим. Както ти казах, има 2 отбора, но накрая ще видим в кой отбор ще си. Така, той я проверил, усетил е лек пулс, съответно веднага я е закарал в болница. Тя други наранявания имала ли? За момента не. Само бележката и ножа в ръката. Да, бележката и ножа в ръката. И след като се събужда в болницата, успява да я спасат, нали? След като се събужда, полицията започва да я разпитва какво помни. И тя обяснява, че единственото, което помни, е докато е спала, е получила обождане в ръката, ето в тази зона на ръката, от игла, и след което не помни абсолютно нищо друго. Добре, чакай сега. Ето ти нова теория тогава. Добре. Бившия й мъж не може да приеме, че тя го е изоставила. Mm-hmm. И понеже той е лекар, нали така? Медицинско лице някакво. Да, психиатър е. Окей. Добре. В такъв случай той я тормози и той може да я опоява или в тази ситуация да е нахлува в къщата, да е влязъл с взлом. Добре. И да й е сложил нещо в ръката и така да се е стигнало до тази ситуация. Добре. Това е хубава теория. Тази теория ми харесва и на мен. Аз също си помислих нещо подобно първоначално. Когато, слушах историята. Бях се насочил на това. Защото до момента, двете теории, като цяло, генерално, сега тук вече мога да ги разкажа, тъй като има ясно 2 канала. Едното е, че наистина някой тормози Синди през цялото време. И другото е, че Синди си измисля всичко и си прави тия неща сама. Но аз просто не мога да си представя как си правиш тия неща сам. Чак до такава степен. Добре, сега защо? Значи котките може да го направи сама. Добре. Но тук разчитаме изцяло на нейния разказ. Няма друг свидетел. Да. При случая с приятелката, Синди знае, че приятелката ще идва. Да, и може да го е изсценирала. И да си е казала, аз ще я изчакам, слагам си този чорапогашник и я чакам в задния двор. Да. Това с ръката, ако това е единственото нараняване, също виждам как може да се случи. Да си забиеш сам нож в ръката. Но каква ти е мотивацията за това? Аз все още не виждам причина тя да го прави това нещо. Няма намесени. Да. Не знам, но полицията я разпитва, тя разказва историята, но полицаите казват, че не й вярват. Те просто даже им казват в прав текст, че им дотяга малко всичките драми около нея. Което на мен ми е абсурдно. Някой, под каквато и да е форма, каквато и да му е историята, да е попаднал в болница с опасност за живота с нараняване и ти в прав текст да му кажеш, малко ми дотяга от твоите истории. Това е ужасно. Защото, добре, ти смяташ, че той се измисля. На 99% си сигурен. Ами този 1%, че този човек казва истината. И само си представям, нейния свят, как тя крещи и никой не я чува. Това е отвратително. Да, ти имаш страдащ човек във всички случаи. Независимо дали го тормози някой или той сам се тормози в следствие на някакво психическо състояние,
тяхната работа не е ли да помогнат на страдащ човек? И според мен трябва да е това, но те явно... Много гадна Единственият, който реакция. е на това мнение е Ози. Мгм. Детектива, и той не е на мнението на полицията и за това нападение, че тя се измисля, защото не смята, че тя може да се обуде на мястото на ръката, където е била ободена с игла, и също така ъгълът, под който е вкаран ножа в дланта й, не смята, че тя може да вкара ножа по този начин. Да. Тъй, А че знаем ли с какво е ободена? с игла. Ама нещо вкарали ли са в тялото й? Абсурдното е, че Оплойващо полицията нещо? нито са направили изследвания, нито са взели отпечатъци, нито абсолютно нищо от къщата, нито от ножа. А те какво казали са? Знаем и на тая номерцата. Някакво се те занимава. буквално това са казали. Не са взели стига, никакви бе. мерки. Чак такова бездействие. И на мен ми е много странно цялото бездействие. Даже ми е малко абсурдно, нали, че чак такова нещо може да се случи. Опитали са се, нали, да я разпитат за каквито и да е детайли, които може да сподели около случая, което може да помни. Тя твърди, нали, че не помни нищо. Даже са решили да я пратят на хипноза. Евентуално, ако може оттам нещо да изкарат. Не са изкарали. Пратили се на детектор на лъжата. Тя е преминала и през детектора на лъжата и се оказало, че не лъже. Но разбира се, те като са видяли, че е минала през детектора на лъжата, не са си казали, тя не лъже, са си казали, тя е прекалено травматизирана, затова детектора не може да я хване. Което... то вече се стига до такава ситуация, че ти каквото и да кажеш на този човек, той очевидно няма ти повярва. Да. Той си го е навил на пръста, че не е това. Какво ги е довело до това мнение? И на мен Как ми е са много стигнали странно. до това Не заключение? знам. Защото хубаво, като идваше и беше лудата жена, дето я тормози по телефона, окей, ама тук вече са някакви физически неща. Но ми е странно цялото нещо. Нямам обяснение. И взели са мерки в крайна сметка, поставили са 24-часово наблюдение пред къщата и да седи патрулка и също така са почнали да подслушват телефона. Но разбира се, докато патрулката е била отпред, не се е случило абсолютно нищо. Но пък е имало обаждания по телефона, които те не са успяли да намерят откъде са, полиция. тъй като, нали, ти казах, че трябват по няколко секунди и те нямат достатъчно време да засекат откъде е обаждането. Тъй, че не са направили абсолютно нищо. Значи някой, който си разбира от работата, тормози Синди. Да. Някой, който знае, че еди колко си секунди трябва да продължи обаждането, иначе полицията ще го засече. Да. И в момента, в който също така се маха патрулката, разбира се, и другите неща си продължават. Пак почва да получава писма, всичко си се почва наново. Mm-hmm. Нещата не спират. Да не е някой съсед? Тя си смени къщата. Съседа я следи вече. Съсед от старото място. Да, всъщност, то като ти смениш къщата, то някой, ако те следи, ще намери и в новата къща. Да. Работата сменила ли е? Не, продължава да си работи на същото място. Опа, да не е някой колега тогава. Някой близък до нея, с който се споделя. Ще видим. Добре. Но да, нали, полицията се маха, обажданията продължават, писмата продължават и следва нов инцидент. Нов инцидент, в който откриват Синди на 10 км от дома й в изкоп с много рани, много наранявания. И интересното е, била обута с един мъжки работнически бутуш и една ръкавица. Също така отново е имала чорапогашник около врата. Била е с хипотермия, имала е наранявания и охлузвания по цялото тяло. Хипотермия е измръзване, нали? Мисля, че да. Mm-hmm. Да, мисля, че трябва да е измръзване. И така, наложило се спешна хоспитализация и да й закрепат състоянието. Това е, за съжаление, тя отново пак няма никакъв спомен от цялата вечер. И не може да даде никаква информация. И е иначе има ли дрехи? Да, има дрехи, но има е бутуш. обута с бутуш, работнически мъжки бутуш и ръкавица работническа. Значи в такъв случай вече теорията, че тя сама ги прави тези неща, мисля, че напълно отпада.
И според мен, и даже аз, нали, първоначално като слушах, ми беше странно, нали, за решението на полицията, защото аз, колкото и да е странна Синди, в нито един момент не се усъмних, че може тя да ги прави сама тия неща. Може би съм прекалено доверчив, да знам, аз затова не ставам за детектив. Не съм детектив. Същата Синди си ти. Затова тук има детектив Боми, не детектив Тони, но да. Аз и се доверих напълно на нея. Аз не мога да си представя как сам човек може да направи такова нещо. Да. Да си причини такива наранявания и да охлузвания и не знам, да се вкара в болница. Mm-hmm. И да, след като излиза от болницата, си се прибира вкъщи и моли да дойдат да живеят при нея известно време, приятелката и Агнес и мъжа й. Съответно си лягат и още на първата вечер мъжът чува някакъв шум от мазето, при което отива, отваря мазето и вижда, че долу има пожар. Някой го е запалил пожар. Съответно отива, звъни по телефона, телефонната линия отново е прекъсната и той се опитва да излезе навън. Когато излиза навън, интересното е, тъй като тича към съседите, за да звънне от техния телефон, той е разумен, той не е като Синди. Интересното е, че излизайки навън, отпред, пред двора, на улицата, на тротуара, в тъмното, седи мъжки образ, който наблюдава къщата. И в момента... Мъжа. Това е бившия мъж. Това е бившия мъж, казвам ти. Може би да. Но, добре. Добро предположение. И в момента, в който той му казва, моля ви, помогнете, викнете полиция, мъжки образ почва да тича надолу по улицата и избягва в тъмното. За съжаление, той не го вижда кой е и не може да каже. Знае просто, че е мъж. Това е единственото. Добре, значи вече знаем, че мъж тормози. Да. Мъж, който притежава работнически обувки и да, макар че ръкавица. Той, ако е мъжа на това, той в професията си не му трябват, тъй като той е доктор. Но всеки може да има, реално. Дори да си работиш в градината, може да имаш такива неща. И така, идва полиция на место, овладяват пожара, идва полиция, полицията преглежда къщата отвън, преглежда прозорците, установява, че не е влизано с взлом, че пожара е направен отвътре в къщата, защото няма улики по прозорците, няма отпечатъци по прозорците и обвиняват, че Синди е направила пожара в къщата. А Синди къде е през това време, докато тя се развиват? Тя е в къщата, тя просто е била на другия етаж. И като е станал пожара е излязла навън. Да, но тя е обвинения в цялото значи някой нещо. в полицията много мрази Синди. И не само това, а са и казали, че е малко странно, че тя живее сама в къща и нали, не я е страх я е страх от тези неща, тъй като очевидно не я е страх да си разхожда кучето сама на тъмно през нощта. Което не знам кое е общото. В смисъл... Но... Аз имам куче, ти нали, трябва да го разходиш. Нямаш избор. И кое е общото да си разходиш кучето навънка в тъмното, с това да те нападат и да такова... Къде е страха общото между двете неща? Полицията просто много палец надолу за нея в тази ситуация. И нали, родителите на Синди вече много почнали да се притесняват за нея и решили дори да не посегне на живота си главно и решили да я вкарат в психиатрична клиника за лечение за 10 седмици. И те я приемат. Поне там ще е на сигурно. Да, най-малкото. Ние няма да я заплашват. Нали, тя минава лечението и след като излиза от клиниката, се среща с семейството си и решава да им сподели, че има информация, която до момента е криела от тях. Което време беше... Какво трябва повече да се случи, за да кажеш каквото знаеш? Да, и сега, барабани моля, Синди споменава, че според нея я измъчва бившия й мъж. Докторът. Детектив Боми това го установи. Но това е човека, който тя смята, че я измъчва, след което отива и в полицията. Чакай. А защо никой около нея не се е сетил също за това? Защо никой не е заподозрял който и да било?
Ами Да не нямаме, е бившия мъж. нямаме Друг колега достатъчно да е. информация за връзката им, примерно, че да знаем как се разделили, какво са се разделили, дали има този човек мотив или нещо, за съжаление. Но вече, щом тя го казва, вече трябва да го вземат на сериозно, нали? И тя отива и го казва и в полицията. И полицията решават да се слушат и да ходят да го разпитат. Добре, айде. Да, буквално. Буквално. А тя се е чувствала супер отвратително след излизането в клиниката, защото тя вече в продължение на много време се чувства супер безсилна, защото никой не я чува. Нали? Тя си крещи, никой не я чува. И може би се е появила искрица надежда, когато за пръв път полицията е решила да се вслуша в нея. Накрая се действа по нейния случай. И те отиват, разпитват мъжа й, доктор Рой Мейкпис. И всъщност, когато го разпитват, той казва, че няма нищо такова, че това са пълни глупости. И че всъщност има записи от неговата гласова поща, как Синди му звъни на него и го заплашва за живота му. И че всъщност Синди страдала от раздвоение на личността, за което не взимала мерки, и че най-вероятно заради тази болест, заради това болестно състояние се случват тези неща. Но тук идва интересният момент, че това ще обясни, извинявай, че те прекъсвам, това ще обясни защо тя има бели петна и не си спомня част от моментите. Да, съгласен съм. И аз тук също бях такъв, това обяснява много неща. Може би наистина Синди си прави всичко сама. Единия образ, пък другия образ. Но Синди току-що беше 10 седмици в психиатрична клиника и никой не е установил нищо. Да. Но много удобно, бившия мъж психиатър, той разбираш, той има диагнозата, за която 10 седмици никой не я е намерил. Силно вярвам, че колегите му също са щяли да успеят да намерят за 10 седмици диагнозата. И затова не му вярвам на него. Да. Това ме кара да не му вярвам. Да, иначе звучи страхотно и наистина покрива всички чекбоксове, особено на полицията, най-вероятно им е звучало перфектно. Ами да, обаче ако той е човека, който я тормози, той вече е имал време да си измисли алиби. И обяснение напълно достоверно за това, което се случва около нея. Той е лекар, използва диагноза, която му е позната. Има си алиби, обажданията. Всичко звучи перфектно. Но до никъде не се стига. В крайна сметка, защото нямат доказателства, че той прави нещата, които прави. Те всъщност се посочват с пръст един друг и всеки обвинява другия. Даже най-вероятно и полицията, познавайки ги вече, са си казали, ето видиш, те ли казах ви, че тя въобще да не я слушаме тая лудата. И така, докато не стигаме на 25 май 1989 година. Айде. Да. Синди е обявена за изчезнала. Колата е открит в близък търговски център. И много е странно, защото в колата й, в багажника, е имало закупени хранителни стоки, неща от магазина. Тя е ходила да си пазарува и да си върши неща. Имало е дори купен опакован подарък. Но в същото време по предната шофьорска седалка е имало следи от кръв. Тъй, че нещо се е случило. Няма, тя безследно изчезнала и интересното е, че 2 седмици по-късно я откриват. В близост до търговския център, в предния двор на една изоставена къща. Откриват тялото на Синди с завързани ръце зад гърба и крака и с чорапогашник около врата. Отново черен чорапогашник около врата. Въпросът е, че тази къща, макар и изоставена, първо, че е в предния двор, второ, къщата е в оживен квартал. Оттам редовно минават хора. Тъй, че тя не е седяла там 2 седмици. Да, в такъв случай тялото е захвърлено в близост до мястото, от което е взето. Тя е мъртва, нали? Да. И тялото там са щяли да го забележат, тъй, че това тяло е преместено. Другото интересно е, че са след като са й направили аутопсия,
Установено е, че е починала в същия ден, в който е изчезнала. В същия, т.е. тялото е на 2 седмици. На 2 седмици, да, след аутопсията. И също така откриват, че има множество рани, както и следа от игла в рамото и че е инжектирана с нещо. Отново. Да. След като установяват, че има игла в рамото, продължава аутопсията и установяват, че много голяма доза морфин. Тоест е била опоена с морфин. И това е и като цяло официалния статус на цялото нещо, че тя е починала от предозиране с морфин. Може и после да е била удушена, но го водят, крайният статус е предозиране с морфин. И така, това е крайната история на Синди. Нали, тук вече почват хилядите теории. Тя може да е предозирала с морфина и после да си се превързала. И как си е завързала ръцете и краката отзад? Зад теб. Да, няма как. Заедно с краката. Няма как. И как ще се самохвърлиш в двора на къщата? Точно. 2 седмици по-късно. Не, абсурдно е. Не е възможно да бъде, нали, сама да се е наранила. Абсурдно е. Теориите са много различни. Даже може да се каже, че са 3 отборите, които споменах в началото. Едните е отбора на хората, които смятат, че се самоубива. Втория е отбора, от който смятат, че бившия мъж е извършителя. И третия е така наречения невидим човек. Всички твърдят, че има някой невидим човек, който ги е направил всичките тия неща. Възможно е. Но въпрос е, ако е някой човек случайен, какъв му е мотива да ги върши всичките тия неща? Какво получава той от цялото нещо? И може да е някой самотен странник, който наблюдава Синди през цялото време и иска да й навреди. Има някаква фантазия за нея. Не знам, аз клоня повече към бившия мъж. И аз клоня към бившия мъж. Защото той е медицинско лице. Има достъп до морфин. Има достъп. Има някакъв мотив. Защото ние не знаем при какви условия те са се разделили, в какви отношения са. Тя защо му се е обаждала също да го заплашва? Да. Може да е нещо взаимно. Защото тия записи не са изфабрикувани. И е много възможно тя да е криела информацията за мъжа, за бившия си мъж, че го подозира него, защото знае, че той има обратни доказателства към нея. Да. И това да е спирало да каже това на близките хора до нея. Защото примерно някой ден се е ядосала, звъннала му е, дошло е до тук, звъннала му е, казала му е гадните неща. Да. И после как да каже на полицията, той ме напада, като аз току-що го нападнах по телефона. Да. И това е човек, който има някакъв мотив. Харесва ми, че сме на едно мнение, защото и аз стигнах до това мнение, но ми е интересна гледната точка на хората, които смятат, че примерно тя се самоубива. Как? Не го виждам. Има прекалено много... А полицията обаче, защо пък полицията, нали, те са я виждали, оценили са я по някакъв начин като човек, като душевност. Каква е? Може би пък има нещо, което не знаем, което пропускаме. Но не, няма как тя сама да приключи живота си. Да. Абсурдно е. Значи минимум в тези 2 седмици е имало някой, който нещо е правил с тялото й. Държал го е някъде преди да го изхвърли в къщата. Дори тя сама да го е направила, някой е сложил там. Да. Някой е вързал, тя не се е вързала сама. Няма как да се вържа сама. Даже имаше едната от теориите е била, че тя е предозирала още на паркинга, макар че на паркинга никъде не е открита игла или нещо от сорта. След което, преди да удари морфина, тя сама се е преместила и отишла до тая къща и се е завързала. И 2 седмици никой не е открил. Точно това е дупката, място. Няма как. Не е това. Не. Тези, които твърдят, че се приключила сама живота си, не са прави. Не съм съгласна аз. Аз съм на вид на доктора.
наистина ми е най-логичното нещо. Има мотив, не знам какъв е мотива, но повечето бракове не свършват хубаво. Сега рядко са тия, дето свършват хубаво. Има мотив. Тя е смятала, че е той, което не е малко. И го е признала. Медицинско лице. В доста от случаите наистина е имало обождане от игла. Тъй, че доста е съмнително. Или съответно трети невидим човек. Също е вероятно. Да. Аз съм на 60% клоня, че е бившия мъж. Да. 40% съм за другото. Може би да. Но със сигурност имал някакъв странен фетиш към чурапогашници, защото във всеки един от нападенията тя е имала чурапогашник на врата. Всеки си има някакво изразно средство и предпочитано оръжие. В случая е било чурапогашник. Да. Wow. Да, това е мистериозният случай на Синди Джеймс. Колко е мистериозен? Защото не е разрешен. Защото полицията просто са го оставили явно и не са си свършили работата. И аз като го разучавах и почнах, понеже много се надъхах, защото е неразрешен случай, голяма мистерия и такова. И като изслушах фактите, дед викаш, колко да е мистериозен. Защото не е разрешен. Единствено това, според мен, ако полицията са седнали и са си свършили работата, а родителите и как така са оставили на разрешен случай? Не са оставили нещата. Доста време са ръчкали да се служат нещата. Дори сестра и в последствие е взела нещата в свои ръце. Написала правила е разследвания. Има книга по случая как почина моята сестра и приятелка или нещо от сорта беше заглавието. Някой иска да го потърси. Има книга по случая. Но и тя не стига до кой знае какви последствия. Единственото, до което стига е колко много грешки са направили полицията в цялото нещо. Добре. Ами ако човека, който я тормози, е човек от полицията и за това по такъв начин се отнасят с нея. Има логика и затова по този начин се отнасят с нея, но аз не ми харесват тези предположения, тъй като в този случай нямаме мотив. Мотива ни е някой странен. Да знаем за който да знаем. Да. Нещо между тях си. Да. Интересно. Много различни тълкования може да има. Но пък според мен си има и достатъчно доказателства, за да е само едно тълкованието. Нека не бъдем като канадската полиция. Нека да си го изтълкуваме както си е. Ние знаем как е. Да. Ние сме категорични. Яко, пишете и вие какво мислите. Какъв е вашия прочит на тази история? Кой смятате, че е виновен в случая? Се радваме да прочетем отдолу вашите коментари и ви чакаме отново в следващия епизод. Чао!